One, two. Окей. Имаме микрофон, който не пръщи. On a un beau micro, on a Камен Велковски. От Френския културен институт. Blaga de l'Institut français de culture, qui sont nos partenaires. Et maintenant, vos applaudissements pour Arnaud Desplechin. Et je vais passer en bulgare, parce que vous allez parler d'autres langues. Bonjour, Arnaud et moi, nous allons parler en anglais. On a un interprète. Donc, si vous voulez prendre des écouteurs. Ние сме в Академия за кино, нали така? Колко от вас са актьори или актриси? Чудесно. Чудесно. А колко от вас са режисьори? Много. Техници, имате ли оператори? Звукари? Не, звукарите никога не идват. Те не се интересуват. Те са сериозни хора. Както винаги, не знаем откъде да почнем, но хайде да почнем от началото. Ти си израснал в един малък град, където не е имало кой знае какви забавления. Така че киното е било твой приятел от много ранна възраст. Може би да ни разкажеш малко за това. Действително, аз израснах в един много малък град в северна Франция, Рубе, най-бедният град в Франция. Аз много се гордея с него и семейството ми е свързано с театъра. Баща ми беше сценограф. Аз много обичах да гледам кино. Баща ми беше ужасен. Той искаше да се насоча към някаква сериозна професия, но мен ме увличаха филмите. Когато бях на 7, учителя ме попита с какво искаш да се занимаваш, когато пораснеш. Аз не знаех правилната дума, за да опиша това, което искам. Не знаех дали е режисьор, сценарист, оператор. Всичко това не знаех думата. И мечтата ми беше да уча в филмовата академия в Париж. Но там приемаха само 20 човека. Успях да вляза и тогава започнах да уча и да се занимавам с кино. Като малък си мислех, че може би няма да успея да стигна до Париж и да правя филми, че това може би е глупава мечта, но успях. По време на студентските ми години и след това работих като монтажист.
Ние всички се плашим от светломера, аз започнах като оператор не защото се плашех по-малко, а защото бях по-глупав от тях. Работих като асистент, монтажист, автор на сценарии, разбира се. И след това спрях да работя като оператор и започнах да правя филми. Ти имаш много интересна връзка с киното, доколкото, разбира се, ти си дълбоко свързан с френското кино, но обичаш и американското кино и в частност Хичкок. Така че ми е интересно да знам кой е първият филм на Хичкок, който си гледал и кое си запомнил от него, което е впечатлило най-много. Родителите ми нямаха телевизор вкъщи, баба и дядо имаха черно-бял телевизор и в един момент филмите на Хичкок вече не се показваха, защото имаше някакъв конфликт за авторските права. Как се казваше филма, където Ингрид Бергман е психиатър? Гледах Мами, не знам дали сте го гледали. И вие сте го гледали. Това е един много шокиращ филм за една жена, която е крадец, лъжкиня и е принудена да се ожени за Шон Конъри, който я изнасилва. Изключително шокираща сцена и това, че черно-бяла я прави още по-силна. И аз гледах този филм и си казах, ето това е света на възрастните. Той е много интересен. Така че да, обичам Хичкок заради тези филми. Do you think, obviously I think that Hitchcock has some influence on your films, but it's not something that is readily apparent, you know, it's not like people can be like, oh, of course, this is, but I think, you know, it is just in the way you like to observe the character and kind of Влиянието на Хичкок върху филмите ти е очевидно, особено в начина, по който наблюдаваш героите си, тяхната психика. Какви са били нещата и хората, които са ти били най-интересни на екрана? Кои герои? В тази стая има много актьори. Мисля, че всяка една сцена, всеки един персонаж има две страни. Например, героя пада на земята, както Чаплин прави. Това от една страна е смешно, от друга страна е трагично. Има две страни. Една и съща героиня може да е светица и курва. Има две страни. Така че ако говорим за влиянието на Хичкок,
Трюфо, например, създава един чудесен свят. Той пише книга в диалог с Хичкок. И там Трюфо говори за малкото творци, които познават голямата тайна на немите филми. Хичкок, Дрейер, Мурнау, Джон Форд започват с неми филми, което е същинското изкуство на киното. Аз обичам да снимам хора, които говорят. В днешно време ние ползваме думи, това е прекрасно, но ако гледам ранните комедии, те говорят постоянно, но ние не ги чуваме. И това е прекрасно, защото вие гледате човешки същества, които споделят, комуникират, въпреки че филма е ням. В днешно време, аз не знам дали вашето поколение гледа телевизия. Аз не гледам много телевизия и сериали, но късно вечер си пускам телевизора и гледам филми без звук. Гледам как са монтирани. Изпитвам носталгия към тази епоха от историята на киното, която е изключително амбициозна, нямото кино. Аз съм от Франция и моето поколение Морис Пиала беше най-популярният кинорежисьор. Той беше, така да се каже, нашия баща в киното. Той не беше същински любител на киното. Той търсеше пряк контакт с живота. На мен това не ми допадаше толкова. Имах известен конфликт с Пиала и не успявах да оценя изкуството му. Така че бях по-близък до предишното поколение творци Трюфо, Годар, както и чешката нова вълна Форман. Тези хора ми повляха много повече от учителите ми. С този филм "Две пиана" се опитвам да избегна влиянието на реализма и да бъда много по-поетичен. Не търся реалистична игра, а нещо с много повече въображение. Искаш ли пример да ти дам? Като млад бях много политически ангажиран и сега продължавам да съм. Баща ми обожаваше Годар. И това беше момента, когато Годар се върна към киното и направи 3 великолепни филма. И след известно време открих, че Трюфо, когото мразех в своята младост, защото ми се струваше твърде консервативен, едва по-късно открих колко налудничав, див е той. И в спора между Трюфо и Годар с времето аз отидох по-скоро към позицията на Трюфо. И тогава заснех първия си филм, той беше късометражен, казваше се "Живота на мъртвите",
и имахме малък телевизор, подготвяхме филма и видях откъс от филм на Трюфо, който бях гледал и преди. Не ми беше харесал кой знае колко. Англичанката и континента, където един французин посещава две момичета, едната е много модерна, другата е пуританка. И гледах този филм и го преоткрих. Аз знаех, че ще заснема първия си филм. Бях на 29 и знаех, че трябва да внимавам, за да не ми стане и последен филм. И гледах този филм на Трюфо. Има една сцена, където французина и пуританката са на едно стълбище. Той докосва врата и тя се отдръпва и го пита защо го правиш. И той казва, защото сте земна и това много ми харесва. И аз си казах, каква реплика, великолепна. Когато чуеш такава реплика, се изненадваш, защото това е нещо, което надхвърля нашето ежедневие, което е дребно и сиво. Аз харесвам филми, които да ни напомнят, че има нещо повече. Например, близкия план на Жана Дарк, където си даваш сметка какъв огромен герой е тя. Да уловиш този момент, в който актьорите са нещо повече от това, което са били. Този момент на величие. Така че това е свързано с актьорския процес. Когато напиша реплика, която е трудна, си казвам, това е добър материал, защото някой ден ще намеря актьора, който може да я каже. Тази реплика, защото ти си земна и това ми харесва, беше много силна. В много от филмите ти имам усещането, че разглеждаш най-мръсната част от човешките отношения. Разбира се и динамиката на отношенията, но ми се струва, че това е свързано с семейните отношения и исках да те питам как семейната динамика се вписва в киното. Споменах първия филм, който заснех, Живота на мъртвите. Историята там е, че имаме братовчеди. Единият братовчед се е самоубил. Ние не виждаме това самоубийство, гръмнал се е с пушка. Ние го виждаме в болницата, в кома. Така че всички негови братовчеди, които вече имат успешна кариера, се връщат на село при него и го чакат да умре. И това е парадокс, защото те са дошли, но той не е мъртъв и те се събират в една голяма къща с призраците на миналото.
И, и ако тогава бях умрял, на надгробната ми плоча щеше да пише, че съм заснел този филм. Мислех си, че може да ми е последен. Чехов, например, постоянно пише истории за семейства. Аз имам 3 братя и сестри, 25 братовчеди, 3 се самоубиха, така че сега имам 22. В семейството всеки има своя роля и всеки е несъгласен с ролята, която другите му приписват. Казва си, ама аз не съм този човек, това не е моята роля. Така че ние имаме някакви роли, които трябва да играем, но в същото време мразим тези роли. Така че това е... Има една двусмисленост, един гняв, едно огорчение и това много ми харесва. В този смисъл аз съм ученик на Чехов. Това не е много свързано с въпроса, който ми зададе, но и аз съм учил в филмова академия. Причината да се влюбя в киното беше, че това беше едно популярно изкуство. То не е за буржуазията, то е за децата от народа. Мислех си, че театър е за буржуазията и за големите. И отказвах да ходя на театър. Но четях много пиеси, за да се науча как да пиша добри диалози. Четях Чехов, всички френски, немски, английски писатели, за да се науча да пиша диалог. И първия път отидох на театър на Хамлет, поставен от Патрис Жиру. Това беше една много известна постановка в Франция с чудесни актьори, чудесна сценография. Аз не харесвах френските филми. Не знам вие какво мислите за българското кино. Аз съм французин и мразех френските филми. Имах мастер-клас в Израел, те мразят израелското кино. Бях в един американски университет, те ми казаха, че американското кино било отвратително. Всички студенти мразят киното на страната си. Това е логично. И видях тази продукция на Хамлет, която беше невероятна. Духът на бащата беше на кон и сцената беше наклонена. Аз стоях на високо и конят дойде и зад мен. И аз си мислех, че ще умра. И си казах, това е най-добрият френски филм, който съм гледал, и заради този филм започнах да ходя на театър. Например, когато за първи път гледах Боб Уилсън, влиянието на Боб Уилсън върху първия Супермен.
Ариан Мушкин гледах, който е доста известен театрален режисьор. След това гледах пиесите на Питър Бук. След това гледах Штрелер. И тогава се научих как актьорите да излизат на сцената. В театъра това е трудно. И гледайки тези постановки, си мислех как това може да се получи в киното. Така че за мен това беше важно и ви приканвам, ако чуете за добра театрална постановка, гледайте я, защото театъра може да ви научи много за киното. Добре, това беше стейтмент, извинявам се. Няма нищо. Бергман казва, че единствената разлика е, че при театъра зрителя е този, който монтира пиесата. Но вие правите този преход към театъра по-късно в кариерата си и казвате, че е много различно, но също интересно. Кажете ни малко за това. Много късно в живота си се захванах с театър, режисирах 2 пиеси. Сега работя по още една, това лято. Първата ми пиеса беше Баща на Стринберг. Актьорите там успяха да ми покажат смесица от нежност и омраза при единия ден. И на следващия ден нямаше нищо от това. И аз я попитах, добре, не можеш ли да го направиш като вчера? И това е безсмислен въпрос. И се наложи тя да открие друг път, за да стигне до същите тези емоции. И тогава си мислех, щеше да... Жалко е, че правя театър, защото в киното щях да мога да уловя този момент на лента. Но работата в театъра те учи много за киното. Защото на снимачната площадка аз съм цар. Ако искам да отида до тоалетната, има 3 човека, които казват, директора ще пишка. Когато режисираш пиеса, царе са актьорите. Ти си никой. Така че това е напълно различна позиция, напълно различни отношения с актьорите, от които се научих на много. В театъра човек се ръководи от други правила, прави репетиции по друг начин, но подходът и към работата с актьорите е много интересен. Ние заедно написахме 2 рояла. Това е френски филм. И в момента работим по следващ проект, който е много мистериозен. Ще го видите. Филма е на английски, а действието се развива в Франция. Така че трябваше да подберем американски и английски актьори. Вие чувате колко зле ми е английския, когато пише още по-зле. Затова имахме такива прослушвания с всеки актьор по-отделно. И те ме питаха, ще имаме ли репетиция с всички актьори? Знам, че Шеро, един голям режисьор, така прави. Е студено.
той е с наметало, има фенер, който крие под наметалото си и са двама. Единия има фенер и другия има фенер. И ето това е да разказваш история. Ти имаш нещо скрито в себе си, което можеш да споделиш. Струва ми се, че в днешния свят на киното, където си мислим, че сме видели всичко, гледната точка е много важна. Ти имаш интересна гледна точка. В Париж веднъж срещнах случайен човек, който работеше за Арте, и тя ми каза, че като студент са обсъждали разликата между Фриц Ланг и Супербад, така че исках да те питам за това. Трябва да ви покажа кадрите, за да стане ясно. Когато бях млад и бях толкова глупав, че не ходех да гледам театър, нещо, което много ми харесваше в киното, е, че всички са равни. Изкуството може да се открие и в авторски филм, и в комерциален филм. Да вземем Робер Бресон. Неговите филми са изкуство, прекрасни са. Как се казваше филма с горящата кула? Умирай трудно. Умирай трудно едно. Няма да говоря за 2 и 3. Умирай трудно едно. Брус Уилис виси отвън от прозореца, ще умре, небостъргача гори и въжето се люлее, така че той ще се размаже. Взима пистолета и стреля в прозореца. Прозореца се струшава и той се връща в сградата, която гори. И след това въжето го издърпва навън. Това е много поетично. Това е вълшебно. Това е чисто изкуство. Това много ми харесва в американското кино, че въпреки, че това е един глуповат филм за тинейджери, в него пак има изкуство. Това много обичам в американското кино. В днешните дни то може би изчезва, но все пак има чудесни филми. Обичам да сравнявам различни филми. Непобедим, например, филм за супергерой. Брус Уилис, например, е непобедим. Защо? Защото е бял, защото е от предградията, защото има скучен живот, някакъв болезнен развод, жена му е прелесна. И от друга страна имаме един черен актьор. И това е много силен политически образ на неравенството между расите в Съединените щати. Колко е уязвима общността на афроамериканците и колко са отекчени белите хора от предградията.
И това е чудесно. Иска ми се да го сравня с Бебе за $1 милион. Чудесен филм. Аз обичам да сравнявам Фриц Ланг, голям режисьор, и тази сцена от филма Moonfleet, филма на Фриц Ланг. Там има една циганка, която танцува на масата, и едно малко дете, което е запленено от всички гангстери около него, и те му казват: трябва да пееш. То е запленено от жената, гангстерите го заплашват и започва да пее с един детски глас, и това е много красиво. А в Супербад има една много странна сцена. Една жена танцува, но тя е в цикъл и по краката й се стича кръв. И в този момент разликата между мъжа и жената ни се показва по един много ясен начин, и той казва: пей. И ако видиш тези две сцени, те са много подобни. Но единия е комерциален, а другия е художествен филм. И мисля, че това е нещо, за което трябва да се борим. В киното няма благородно изкуство и ниско изкуство. Те са равностойни. При театъра имаме популярен театър, който е доста срамно явление, но в киното неговата красота е в това, че няма високо и ниско изкуство. Всички филми са равни. Много дълго говорих, но за мен това е много важно. Да дадем думата на публиката, ако някой има въпроси или коментари. I've been in the same school than you. Please, yeah. Бихте ли искали да заснемете филми като Транспортер с Джейсън Стейтън или някакъв екшън? Ами аз не съм голям почитател на Джейсън Стейтън. Гледал съм му филмите, някои мои приятели го обожават. Другия филм, Taken, аз съм твърде стар за това. Напомни ми филмите с Чарлз Бронсън, които гледах, когато бях на 20. Те ми харесваха, защото бяха изключително реакционни. Чарлз Бронсън винаги убиваше чужденци. Общо взето това се случваше във филмите, и това по някакъв начин беше забавно, беше провокативно. Това, което аз се опитвам да правя, е да се уча от всеки един филм, който гледал. Когато казвам високи и популярни филми, ако гледам Джейсън Стейтън, аз се опитвам да се уча от начина, по който е заснет, начина, по който е монтиран, но искам филмите ми да са малко по-лични. Но не изпитвам някакво презрение, някакво снисхождение към тези филми. Аз мога да... Не съм точно моето кино, но мога да се уча от тях.
Interesting. Yeah, it was so provocative and very interesting. Yeah, it's much more personal. Because it was very different from his Usual films. Yeah. And suddenly you had the trouble of identity or who am I? Am I an actor? Той има и много по-лични филми, където има такива конфликти. Кой съм аз? Жан-Клод Ван Дам, който е белгиец, но отива в Щатите, не е наясно със себе си. We have to Murnau is superior. No, but Мурнау Murnau is superior to Jason Statham. е по-добър. Много хора са по-добри от Джейсън Стейтън. В днешно време живота е много динамичен. Ние вече не правим нямо кино, но когато гледаш един изгрев, винаги се впечатляваш. Защо? Хората, които са правили филми по време на нямото кино, всички са имали огромна амбиция. За тях киното е било всичко. И мисля, че в Мурнау има по-голяма амбиция, а при Джейсън Стейтън амбицията е много малка. Какъв съвет бихте дали на младите режисьори? В живота си аз съм бил страхотен късметлия. Работил съм малко като оператор, но бях слаб оператор. Бях добър монтажист. Бях много беден. Нямах къде да живея. Спях у приятели. И това продължи някъде 6-7 години. Но късмета ми беше, че четях по 4 романа на седмица, гледах по 5 филма на седмица, отделно тези по телевизията. И там така се научих на кино, не се научих в филмовата академия. И мисля, че това е изключително полезно. Да четеш и да гледаш филми. Не да си просто да им се възхищаваш, а да се учиш от тях. Много ми се иска да ви убедя и затова ще ви дам един пример. Веднъж пишех сценария на филм, който много обичам, Крал и кралица. Едно младо момиче и един зрял мъж и предлага да се оженят. Тя е в лудница, опитала се да се самоубие, той също е в лудницата и казва, хайде да се оженим. И как да напишеш диалога така, че да избегнеш клишетата? И си спомних една реплика. Работехме с моя приятел Роже Бобо, той ми беше съсценарист. И си казахме, трябва да намерим нещо тук. И си казах, аз май съм чел нещо такова у Мюсе, френския писател. У Мюсе съм чел нещо за някакъв човек, някакъв мъж, който се съблича пред една жена и се зарових. И той казва, ти се страхуваш от мен, но аз съм ти нужен. Вземи ми часовника. И тя му казва, ма не ми трябва твоя часовник. И сцената стана много по-интересна с това, че въведохме часовника. Това, че той и дава този часовник. И това го взех от Мюсе. И такива неща можеш да откриеш навсякъде в книги и в филми, така че е много важно да четеш и да гледаш.
продължавате ли да не харесвате френското кино? I have a conflictual relationship with the French cinema, yes I do. Имам конфликтно отношение с френското кино, да. I like to say it, because the film is controversial today in my generation and the further generations, but I love Titan. I really love it. Един филм, който обичам, е Титан. And even if the new one, Той е противоречив за моето и за новото поколение. Друг филм, който ми харесва, е Алфа. Странен е, но в него има нещо много поетично. Тя е много смела и има огромна амбиция в киното. Дали успява да постигне тази амбиция, не е толкова важно. Но има и други много интересни актьори. Ние не сме съгласни за Вълшебника от Кремъл, но да, има добри млади френски режисьори. Хичкок винаги. Искам да се върна към това, че няма някаква стойностна скала в киното. Когато Хичкок посещава Трюфо, това е често, защото Трюфо винаги ходи на почивка в Лос-Анджелес и Трюфо винаги пита Хичкок, снима ли нещо ново? Защото Хичкок смята, че той прави абсолютно същото като Трюфо. Единия прави комерциални филми, а другия художествени, но в тях има един и същи план. Как така започнахте да работите заедно? На този въпрос обикновено ти отговаряш, сега ще отговоря аз. Работихме заедно по един филм с Бенисио Дел Торо, Джимми Пи, и се опитвах да подобря репликите, да подобря диалозите. Камен работеше по филма с един приятел Атила Юксер и аз стоях в една малка стаичка и се опитвах да освежа репликите, да изненадаме актьорите, да внесем някаква свежест, някакъв живец. И Камен ми помогна и след това като продуцент той посещаваше Кан всяка година, обядвахме в Париж и все си казвахме, кога ще напишем нещо заедно, кога ще напишем нещо заедно. И веднъж той ме пита, аз съм от малка страна и Камен ми каза, не искаш ли да заснемеш един филм с американски или английски актьори? Как бихте подходили, ако трябва да режисирате музикално видео? Това е ужасно трудно. Правил съм го веднъж за един приятел и не бях доволен от резултата. Срам ме беше, защото обичам музикални видеа и не се справих. Веднъж ми предложиха да заснема концерта на НТМ, най-добрия агресивен рап в Франция. Особено
на живо на сцената са най-добрите във Франция. Две момчета, изключително популярни са в Франция. Им ползвам една тяхна песен в един от моите филми, Крал и кралица. И затова ми предложиха да заснема техния концерт. И аз им казах, човека, който е заснел Taken, ще е по-добър от мен. И не приех, именно защото много ги уважавам и не исках да им проваля концерта. Исках концерта им да бъде заснет добре. Надявам се вие да сте по-успешни в заснемането на музикални видеа от мен. Последен въпрос. No, one last question because I just remembered about you describing cinema Спомних си one scene of Notting Hill, which you как can't really well. описваш киното с една сцена от Notting Hill с Хю Грант и Джулия Робъртс. Джулия Робъртс и Джина Маки, която игра в Джимми Пи. Говорим за същото. В киното няма ценност на скала. В тази сцена с Хю Грант и Джулия Робъртс, филма ви е познат, предполагам. Тя е американка, той е англичанин. Срещат се в една книжарница и прекарват една вечер заедно. Събуждат се заедно сутринта и са голи под един бял чаршаф. И са много щастливи, защото са си прекарали добре заедно. Сутринта всичко е бяло и чисто. И в един момент Джулия Робъртс казва: аз не виждам защо вас толкова ви вълнуват гърдите. И мъжете имат гърди. Диалога е много забавен и духовит и Хю Грант в един момент прави един много дребен жест, издърпва чаршафа, поглежда гърдите на Джулия Робъртс под чаршафа. Ние не ги виждаме. Ние никога няма да видим Джулия Робъртс гола, но знаем, че актьора я е видял. Имаме един бял чаршаф, който е метафора за екрана. И всъщност дали екрана скрива голотата на Джулия Робъртс или я разкрива в нашите мечти. И аз си помислих, това не е най-великият режисьор на света, но ето тази сцена е велика. Защото чаршафа едновременно разкрива и скрива. Това е един момент на изкуство в един инак малко скучноват филм. Защо показахте актрисата гола във вашия филм? Ами, нужно беше. Имахме две сцени, две еротични сцени. В едната виждаш, че въпреки, че тя е вдовица, тя има физическа потребност от него. И тя е доста провокативна. Полага челото си върху панталоните му
Има нещо диво в това. И след това те правят секс много срамежливо, чисто голи. И следващата сцена е... Едната сцена е интензивна и шокираща, а в другата го правят просто защото трябва да го направят. След това тя си тръгва и е боса с обувките си в ръка пред асансьора и това е начина нейния герой да излезе от филма. След това той отива да свири на пианото и си сваля обувките и излиза от филма бос. И накрая има епилог, в който Матиас и казва: остави си обувките. Но Надя и Франсуа са боси, усещат земята, живи са. Така че има някакво развитие, има надежда. Сега те са живи, а преди не са били. Много ви благодаря, беше ми много приятно да се срещна с вас.